Добър ден на всички гости и участници в плейофната и финална фаза на турнира Ариана Аматьорска лига, град Бургас, която ще се проведе тук на уникалното спортно съоръжение Ариана Арена. В рамките на два уикенда общо 132 отбора мерят сили помежду си, за да излъчат шампиона на град Бургас, който ще излезе и ще се бори с победителите от останалите 8 града на големите финали между 2 и 4 септември в град Варна. Турнирът ще бъде официално открит от заместник-кмета на община Бургас, господин Мануелян. Първо искам да кажа на всички, и на домакините, и на гостите, добре дошли на това чудесно мероприятие. Освен това искам да благодаря на Ариана, че избра точно Бургас да прекара финалната фаза и да даде възможност за всички бургазири, които обичат футбола, да се наследят на това чудесно събитие. Аз мисля, че отдавна подобно нещо не се е случило точно в Бургас и че това мероприятие е част от този сладък, свеж въздух, който разнообразява града ни и подава своя дух и своята красота. Много ми е жалко, че не съм облечен в екипи като вас. Просто въпреки годините, като ви видя, сърцето ми затоплява и спортният дух в мен започва да говори с магически слова. Затова той днес ми казва да ви пожелая първо да играете ферплей. Защото цар футбол си е цар футбол и ще го се хванем като спеши. Второ, искам да пожелая на най-добрите от вас наистина да стигнат до финала, а на себе си и от името на Бургаса и община Бургас пожелавам си на финала да се яви и бургаски отбор. И за това, ако ми разрешите, с почване на благодарност към Ариана, откривам днешните финали.